новия фар на астричката, новия мотор. Проблеми пак в AdBlue. Клиента отделно от това е правил и DPF-а, нищо не се е случило, разбира се, защото това с прането на тия DPF е пълна простотия да мокриш керамика и после да искаш да се получат нещата. Няма шанс, още повече се запушва. Ето го. Ако и ви имате проблеми с вашия Opel, Mercedes, BMW, Audi, Peugeot, Citroen, Renault, каквото и ще е, Honda, за всяка една кола имаме индивидуално решение, без пушек, индивидуална настройка, чип тунинг, Stage 1. Ако искате EGR, мога да спреме DPF, AdBlue, за да нямате повече проблеми с екологията. Всичко е 100% тествано и безопасно за вашата кола. Opel Astra K, най-новата. Ето, четеме файла. 2019 година на прозорци, 2020 на първа регистрация. ACDL, кое е 98, най-новото поколение компютър. Ще изпреме AdBlue, DPF и EGR. Всичко, за да няма клиента повече проблеми. Това е Opelчето. Наливаме новото софтуерче, вече без DPF, без AdBlue и без EGR. Тази кола повече проблеми с екологията няма да създава. Ето как става писането. 3 е редовете, които искаме да презапишеме и ги записва наново. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ред. И така подред. Всичко на целия компютър се записват новата информация, която е препрограмирана в кода. Така че колата се излиза заводски без DPF, без EGR и без AdBlue. Настроила се леко въздушната маса, която влиза въздушния поток, заедно с горивоподаването, така че да няма никакъв пушек отзад. И екологията се запази максимално, независимо, че липсват тези системи за улавяне на финните и прахови частици. Димността се запазва на колите и се правят до максимално производителни стойности от нас. Единствените решения, които 100% са доказани във времето, че работят. Ние не работим с готови решения, нито ползваме SwiftTech, нито DaVinci и даваме най-добри цени за всички коли, които са на пазара. Opel, Volkswagen, Audi, Mercedes, BMW, Skoda, Seat, Honda, Toyota, всичко работим на оригинално ниво. Софтуер имаме оригинални за всяка кола на дилърско ниво. Първо правим пълна диагностика и тогава вече се захващаме с софтуера на колата. Ако и вие искате най-доброто за вашата кола, обадете се, безплатна консултация получавате още по телефона и 100% гаранция за файла, който ще ви изработим на автомобил. Колата е записана. Сега прави ресета и е готов компютъра за още 1000 километри безаварийно шофиране.